Здравейте всички от VBOX7, аз съм Crazy и това е епизод втори на GTI 4 за Demolition TV. Тук са Тишо и Blazer, The Fire State тука. Кофта. О, мага. Тишо, кажи ти нещо, бе. Здрасти, си бъдем се опъкли, че го майнахме от дискусията. Да. И че я затворихме. Може би една-две мисии ще измина. Измини, бе, няма лошо. Трябва да гледам и аз после епизода. Няма да гледаме клипчетата тук, че бават. Той и аз когато снимах не ги гледах. Няма смисъл просто. Аз так му ще си тегла Angry Birds, ма няма да я пускам в епизода, да. Абе, хора, Ще ги я пусна. излезна новата Most Wanted. Да, бе, да, бе. Не бе, виж за Мунда. Я? Да, бе. Тишо, не дей, бе, само ще се пише ми предсак. Няма я, бе, Medal of Honor виждам само лайт. Изрезва я, бе. Да. Ето е Most Wanted. Да. Много големи изисквания, бе. Бахти. 2 ГБ RAM, 20 ГБ хард диск, процесор 2 ГГц двуядрен. Какво трябваше да даде? 2.4. Тишо, ако не дадеш линк. Ей сега. Чакам я от година и нещо. DirectX 10.1. Все едно. Се ме тая, аз съм с DirectX 16. Не, май так, не знам с какъв DirectX съм. Май 12. Бе да знам. Както и да е, дай ми линк. Аре, тръгваме. Дай ми линка, Тишко. Налично. Чай мина на отпочиващите. Що бе, не, Ириния си много добре. Ще е добре, ако ми дадеш линк. Да, трябва да закараме. Тя е в топ 10. Аз тегла веднага. И ще снимаш ли епизоди? Не, това е оригиналната Монструантото е. Как е оригиналната? Виж линките. Я виж изискванията, оригиналната изисква и 2 ГБ RAM памет. Ого, тя много малки изисквания има, бе. Как ще са малки, бе? За тебе са големи, ма за мен са малки. Виж само 20 гигабайта хард. Нищо не е. Сега то се паже. 512 видеокарта. Еба си слабата игра. Преобличаме се и... Ще свършваме така. Нещо май не му се снима. Не ми се е такова на другата мисия. Знаеш ли каква е гадна? Просто у нас с боулинга. Не, че е много гадно. Да, знам я. Ма ти можеш... Ма що е, тя тази мисия може да са... такова. Знам, може да се рейдж квитне, ама... Може ли си пусна тихичко музика? Не. Сега свършваме... Това значи да. Не бе, не пускай! Не, само тихичко! Стига е, тъпа полиция. Майсторска. Опа, не написах баш майсторска, ми написах баш манастирска. Сега ще бягам, тръгва бе. Без да искам написах вместо баш майсторска, баш манастирска. Сега трябва да избягам от тъпата полиция, Тише на тебе, няма да ти тръгне играта, пише, окончателно пише тук Windows XP не се поддържа. Пак ги бе, вашата майка да е, бе. Тишо, много пцуваш в клипа, ей. Съжалявам. Карай си, снеме води. Каше, бе. Тишо, спри музиката, бе, пак се чува. Извинете, че трябва да бягам от тези тъпи ченгета, ама... така е. Той як. XP не се поддържа, това не го бях прочел. Това е ганното на старото XP. Да. Питаш ли го и онези с 9.8? Има ли ти къва... Ония сте от 14 делтите, бе. Май от ос. И сена. Най-накрая може да се преоблечеме. Аре слиза. Ако някой от вас има епизоди на нея, ще е много такова. На кое? На Most Wanted беше, има много гърения. Не, аз съм... Тя днес без това изриза. Това ще... Днеска е 30, нали? Да. Да, 30.
Тя днес и без това излиза. Като някакъв селянин сме, ама... Аз съм пуснал да си тегла на самолото вече. Ма много бавно се тегля, с 10 кабайта. Добре, едно. Така, аре. На есента излизат и горе-долу яки игри такива. Да. Да, сега. Тишо, ако щеш вярваме, тази игра я чакам сигурно вече от Тихо, бе. година е нещо. Значи... Доран вече не е толкова всяка. Коя? Дорано е. 52 човека са мазяпали. Crazy, бе. Аре, бе. Така, значи това беше. Следващия епизод са 2 мисии и чао.